Пролет в завода. Тя искаше да влезе с първа смяна. Ала моторът изруга сърдито. Не може тъй! Аз тук съм отговорен, без Марка где? Виж, портиера питай. Но тя бе някак страшно упорита и не попита портиера. Влезе. Отвори някакъв прозорец горе и скрито на мотора се изплези. И изведнъж запя една машина. Но хората работеха несръчно. Разбрал коя е скритата причина, моторът каза: аз ще я отлъча. Ще я отлъчиш ли? Запита с насмешка една добра чугунена бъркачка. Опитай се, бъбрива въртележка, та ние за нея ще направим стачка. Моторът млъкна. Вятърът донесе от нейде топъл лъх на чернозем. Един напев широк и весел и стъпки на попукани нозе. Онез, които някога са порили земята, пърхаха като коне, а другите прозорците разтворили сияеха пред синьото небе. От пап машината изпсува някой грубо. Едно момиче весело запя. Един младеж го стрелна с поглед влюбен и то поруменя. Тогава влезе портиерът тихо и каза: кой се контрабандно вмъкна? Ала разбра. Виновно се усмихна. Почеса се, подсвирна. После млъкна.